Най-казаното, което ми беше, че аз ходя да му отваря дървата. Той с брат му отиваха в София на разходка, аз тварих дърва. Извиняй. Опа, чай, ние снима небето. Така. Ще смятай 4 клипа, 2 гигабайта. И нагоре. Ще го видим после. Добре снима. Чай гледам какво снимам, че снимам небето. Да гледам какво снимам, че се снима небето. И он един хотел да ми налива акъл. Защото моторки били за него самоубийство, значи и за мен трябва да са. Ай си ктели викам, бе. Той по тази лойка трябва да взема Мерси ST-180, защото другите имат такъв, ти го харесваш. Ах, маник. Взели се каква писта, зия са преши вече. Гледах някакви германци с пистака на такава писта кара. Просто искам да я кача на компютъра да видя какво ни шли. Той сега е тук, като... Той памет имам. 9 гигабайта още. Сега като скочат тук и ще го спра, да има и за другите. Малко снеми главата на манинката, ама няма проблем. Опа!